Здравейте хора, днес туто... Махните от телефон за сега. Днес в това видео ще играем, това не е първото видео в този канал Йонко and Гошката. Трябва да се абонирате хора, да ударите лайк на това видео. И да, гоним 10 абоната за сега. А в другите ни канали, които ще са вероятно долу в описанието, Гошката Дончета Gaming и OK.com Gaming са другите наши канали. Да, това ни е канал, където само ще снимаме челенджи и други неща. Ако ми падне батерията? Ами не знам. Днеска в това видео ще спинваме различни неща, като нещата са студен чай, кисело мляко, портокалов сок, вода и плодово мляко. Георги, сега ще ви покажа. Подправя телефона на плодовото мляко, как ще го... Сега ще го покажа. Ето вижте и плодовото млекце, йогурт, нещо такова. И също е този портокалов сок. Вие защо нямате сладък салам? Ако знаеш какво е, много е хубаво. И защо има масто? И атаковаме. И водичката. Но тук ще сипваме, защото така е. И Йони започваме да спинваме. Първо камък ножица хартия, предполагам, кой първо ще спинва. Добре, давай. Давай! Камък ножица хартия. Раз, два, три. Ти първо спинваш. Чакай! Първо да обясня на хората. Ще правим различни комбинации, нали, мюсли с тези, които ви показах. Ето, фрут мюсли. Това се получава. Започваме чаленджа. Върти, Йонко! Не се вижда изобщо. Да, не се вижда, но се пак. Какво е? И на Йони му се падна... студен чай! Сега го махни. Ремув. Клозвам го. Ще го ремувна. Студен чай, хора, му се падна на Йони. Така, нека да му сипваме за куста. Аз да ги махам ли? А? Аз да ги махам ли или не? Като ги изтеглиш, ги махаш. Студен чай. Мамка му спиннах. Карай. Добре. Ще видим. Аз и без това трябваше да спинна. Вода! Моля! Хора, аз съм с вода. Това да го ремувам ли? Ремув. Така. Студения чай за Йони. Студения чай. Първо да сложим мюслето. Ето лъжички имаме тук. Гледайте. Ето така. Каква лъжичка си избираш? Каквато и да е, сам да е лъжица. Така. Да. Мислещи лъжички. Така, си. Кое е първо мюслето или първо това? Ето тази също трябва. Първо мюслето. Както виждате, хора, съм с по-така Хелоуин аутфит. Опа! Сигурен ли си, че всичките ли не са изтекли, нали? Не са изтекли, нищо не е изтекло. Проверявал ли си ги? Надяваш се. Добре. Така да е. Аз ще проверя. Това го купих вчера от Lidl, да знаеш. Кое? За млякото не знам много. Добре, това е годно. 2024 има време тогава. Брат, аз го купих. Я как си това киселото мляко. Чакай, слагаме ти в коя чашка? Която и да е, само да е чаша. В коя чаша ще сипвам? В тази ще сипвам. Чакай малко, какво? План толкова. Няма ли в една чаша да наливаме всичко да дам? Не. Така. И как ще стане? Тук ти е мюслито. Ето, погледнете, хора. Това е ужас. Тук го оставяме. Погледнете. И сега, готов ли си? Готов ли си? Не, трябва да го изядеш. Да ти лъжичка, ти си ядеш. Добре. Хора, сипваме. Чакай само на налея. Това е доста готино. Чакай, покажи го на хората. Доста... Погледнете, хора. Много е готино, да не мислите, че читваме. Чакайте. Да си го разбъркам, чакай. Разбъркай си с лъжичката. И хора, да видим реакцията, само да дей да плюеш. Чакай аз да си я правя моето мюсли. Добре, твоето е вода и това. Моето е вода. В смисъл това май няма да има много ефект, но смятам, че ще е по-вкусно, защото тия са малко, нали, твърдички. Студения чай още вече, нали, не въжи, забравих просто да го махна. Да. Къпа ми телефона. Така. Не знам с кое е по-гадно, с вода или студен чай. Според мен с студен чай е по-гадно, да знам.
Сипваме. Може. Ма цялото ли трябва да го ядеш? Не! Да. Да. И ти го ядеш цялото. Да. Добре, Йони, чакай да се дзъннем. Чакай. Дзън. Но. И хора. Човече, това е ужасно. Хора, това направо се просълсих. Това е ужасно. Но мен не ми е толкова гадно. На мен ми е много гадно. What the fuck? Това е ужасно. Спи да се угасим. Да, я ще напиша първата. И продължаваме напред с втори. Хора, втори Ма рун. чакай, аз не съм го изял това. Пак камък на... Ти ме разбираш ли го да ядеш? Да. О май гад, аз трябва да го... Не, аз вече пух там. На мен пак не е мерси. хубаво. What the fuck? Ето хора, значи препоръчвам ви да пробвате мюсли с студен чай. Явно е вкусно. Между другото, това е студен чай с праскова ли? Праскова май. Чакай, пак трябва да играем камък на хартия. И ако ни се падне студен чай, го рамуваме просто. What the fuck? Добре, ще се обърна на пауза, когато той си го изяде. Той си го изяде. Камък, ножица, хартия, отново кой ще спинва? Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Не! Всъщност добре, да? Не, покажи на хората. Давай, спинвай. Спин! Гледайте. И какво ти се падна? На ръба. О, мага, той получи плодовото мляко! What the fuck? Ремувам го. Къде ти беше твоето? Какво? Лъжичката ли? Чакай. За кое говорим последно? Вземи си лъжи. Това е моята! Не бе, твоето е тук. Аз моето си го взема. Да. Моето е ужасно. Оставяме го тук. И... Остави го са да две угасне. неща. Така, да ти сипеме плодово млекце. Остави го да Пах ти угасне. късметлията, бро. Плодовото млекце буквално държи телефона. Сега тиксото ще държи. Малко се свлечи е така. Не мога. Отваряме йогурда. Як тук малко къпиш със йогурт. Така. Йони е късметлия. Йони, Не брат, знам, ако ми западне кизо, още мляко ще те убия. брат, забравяй да го ремувнеш. Не съм ремонтнал. Роза е отвънка. Ще го ставиш на пауза и тя да влезе. Чакай, сипаме зърна за коста. Дай да видим твоето какво ще е, моля ти да е. Не, чакай, първо да ти сипа. Моля ти да е овче мляко, мразя овче мляко. Брат. Добре. Къде беше моята лъжичка? Там. Ето я бе, Твоето ти я къде? взе, ето е моята, ти я взе твоето. Добре, сега само да видя на видеото какво ще е, понеже... Аз си спинвам. Да не Да, ми знам. извъртиш някакво тъпо. Моля ти си да е овче мляко, моля ти си да е Брат, овче мляко. сипи си тук от плодовото мляко. Добре. Ето хора, спинваме. А как да си... Останаха портокаловия сок и това, обаче забрахме да ремувнем. О, мага студен чай. Сега ще го ремувна. И трябва да спинеш още един път. Да. Понеже... Сега как да го изсипвам, Ремуваме. така или... Директно с лъжичката. Не, аз така ще го изсипям. Спинвам хора. Синьото е киселото мляко, червеното е портокаловия сок. Ето да видите. Кое? Киселото мляко! Не! Моля, какво да правиш? Какво да правих на гъс? Добре, ще си го разбъркам моето. Хора, кисело мляко. Ремувай. Може би това ще е вкусно. Ама, Аз в принцип... портокаловия сок остана само. Миначе за кой? Ще играем камък ножица хартия, кой ще изяде последната закуска. Чакайте да спра на пауза да видим и Роза дали ще влезе. Бе, директно да продължаваме, Роза няма защо. Да видим и Йони каква ще му е реакцията. Чакай ти. О, леле. Слагам. Смесвам, леле, почвам овче мляко. Той далеч. Стоя далеч. Аз си го разбъркам това, докато чукам. Георги страда.
Хора, предизвиквам ви да ударите по един лайк на това видео, защото... Георги се мъча през цялото видео. Да, през цялото. Ти предишното ти какво беше, вода ли? Предишното ми, да, беше вода. Ти готов ли си? Това ужасно беше. Йооо! Аз точно това мразя. Ти ядеш ли такова овче мляко? Аз ям само кисело мляко. Ужас, хора, погледнете. Как плокна. Мисля, че твоето ще е хубаво по нещо, не знам. Да си го разбъркам. Аз мисля, че... Чакай. Което е хубаво. Мъчиш ли се последно? И двете. Значи... Яко е. Тежи ме малко. На Йони му е хубаво положи на камерата. Погледнете, хора. Йонко удари късмета и сега директно да играм камък повече хартия. Аз го ям. Добре. Ще го напазвам. Аз... Това е малко гадно. Ще обработваме ли видеото? Да, ще му сложим лайкен за това. Толкова сметлям. Направо се дояж йогурта. После. Добре. Чакай. Хора, дойде ли последния рунд? Искам да ида вече последния рунд да се свърша с мъката. Яко е това. Значи, ако на теб си падне студен чай, ще си дояждам йогурта, нали се сещаш? Давай камък на улица хартия. Чакай. Тук ще е си в мен. Камък, улица хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Yes! Супер, аз и без това ще го върша. Не Да, бе. Чакай. Кой? Ти. Какво? Който спечели, той не е с портокаловия сок. Да. Аз това ти казах, чакай. Ми вземи. Ми да. Сипвай! Чакай, ще направя една тъпа комбинация. Йогурт с това и с това. Брат, ти си идиот, давай. Чакай, ще правя. Сипвай! Не, искам всъщност да опробвам нещо. Ще спя тук. Моля ти да не се урочасам. Мамка му. Не знам, аз ще направя сега Чакайте да гледате. някакъв. Какво прави той? А! Ти какво направи, И аз бе? не знам. Погледнете! Направих пикоч. What the fuck? Сега си твой, ти си твой. Сега. Погледнете. Еми хора, аз просто ще стоя и ще ги гледам мъката. Пи! Пи! Ма чакай малко. Това се Ма ти пие, слушай нали? такос. Ти слушай, че. Опа. О, мам. Чай. Май ще ми, това ще е гадно. За късмет плочи. Добре, аз отивам да пратя това буклука. Я да си го разбъркам първо. Ти си го разбъркай. Хора, мъча съм. Не знам. Ще пробвам първо с лъжица. Яко ли? Само ми кажи какво съдържа тоя... мразето. Насипах го това. И водата да изсипеме и тогава сок, докато Йонко се мъчи. Георги! Отврат! Виж! Ужас! Хора, не знам дали се вижда.
Идем го. Ако повърна, ти си виновен. Ти си направи тази комбинация. Ами да, ма. Ма е хубаво. Яко? Малко е хубаво. Хора, погледнете. Това буквално е станало на нищо. Не питайте пак мен. И защо? Няма как да го покажа, понеже... Изяж го цялото. Погледаш. Правя. Хора, сипвам си още. Майчице мила, колко си сметна. Ето, изпразних чашките. Мама, ти кой ще го чисти после това? Всичко вътре. Не! Всичко вътре. Хора, предизвиквам ви от сега. Какво бе? Мокрих си пръста. Сега това как ще го пия? Яж! Пи или каквото е там. Ти си направи този микс. Мен ме кефи доста. Не знам, хубаво е. С плодове само. Едно ли е, бра? Хора, ударете по един лайк за нашето мъчение. Особено моето. И другия път може би ще направим някакъв по-дълъг челендж, в който ще има повече продукти, примерно. Този 15 минути. Този портокалов сок ще остава. Искам да си вратна. Погледни, покажи на хората. Това е някакъв часовник. Ударете по един лайк и се абонирайте за канала. Колелото На късмета. остава без нищо. Не знам, не се вижда. Да. Брат, това верно ли ще го доедеш? Да, май да. Не знам, кефи ме. Само плодове, ако има. Имам. И погледнете хора, какво ще направихме. Чакай бе! Погледнете. Значи тук в това колело вече има like and subscribe и like. Искам това колело дай, ще определи give дали iPhone. да лайкнете, да се абонирате или и двете. Така че аз върткам. Май, това е много гадно. Кой ще въртка? Давай пак на камък ножица хартия! Камък ножица хартия! Камък ножица хартия. Раз, два, три. Yes. Въртел. Погледнете. О, майчице. Еми хора, значи не може лайк. ли втори път? Значи хора лайк. Може ли втори път? Който се абонира, ще му благодариме. Но целта ви е лайк. А за кого ги написа? И хора сега, Йонко тук си сипа в йога да покажи на хората. Не мога. Да. Ще въртим пак колелото за лайкове. Значи, първото е 20 лайка най-малко, после 50 лайка и накрая 100 лайка. Пак да правим както ножиците. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Йонкото върти. И да видим дали той ще ни окара много лайкове. Чакай. Върткай. Кое? 100 лайка! 100 лайка, хора! Трябва да ударите на това видео явно 100 лайка. 100 лайка. 100. Не мога да ги преборя с пръсти. 100 лайка, хора! Чакай, покажи на хората. Гледайте. Няма да се вижда от... Не мисля, че читваме. 100 лайка. пак се вижда, само ще ви питам. Времуваме. И да, хора, това беше от видеото от нас, Юни. Бай-бай. И не забравяйте да се абонирате за канала.